Здравейте, здравейте хора, аз съм Дидоди и най-накрая ме пусна убиец и мога да запиша епизод. Не може да си представите колко време съм мъчил, съм пусна убиец и просто ще е мега яко. Ще ги правя, ще ги коля. Най-накрая, убиец, даже съм си приготвил voice changer и ще звучава по този начин. I'm looking at your through the glass. Don't know how much time is past. How good it feels like forever. Но само... Така ще говорим само когато някома до мен. Не съм си направил с кой бутон да... управлявам, но сега ще видите играта като убиеца най-накрая. И да, това съм аз. Голям съм сладур, нали? Мисля, че съм адски. Аз имам план в играта. Винаги първо ходя да чупя тока, защото когато е тъмно, те страхуват повече. Общо взето, и там вече виждаме има някой. Имам и специални убийства, съм си купил с кирка. За да видите, аз съм Minecraft Killer, аз така се наричам себе си. Така вече мога да гледам и къде са хората. Горе-долу. Ако някой е наблизо. О, в тая къща има някой, който се страхува. Окей, идвам. Идвам, опа, видя го къде. Видя го къде и сега ще си направим voice changer. Още вътре човека, така че сега ще направим следното. Ще поставим капанчета е тук пред прозореца и ще чупим тези прозорци тук, ако трябва да излезат да се наранят поне. Той се още е вътре. Окей. Влизаме вече при него, мисля, че е окей да вляза при него. Все още е в къщата. Ето я, това е женка някаква, добре. Ще видим ако тръгне да излиза. Ето е каката. Аз точно на този прозорец сложих капан. I got the gas. Yes, dude, I also have the keys. Come to the car, dude. Yes, nice. Fast, come to the car, dude. Oh, shit! Hello, my friend! Окей, печагата влезе забързано тук и сега се е ударил най-вероятно. Така че... А, там имам капана, бе. От друга страна. Нямам капана, бе. Какво стана? Що нямам капан там, бе? Дали бях сложил капан там, бе? Имам вече shift ability. А, то с печага се върна вътре. Не, няма да бъде така. Няма да бъде така, ще чупим и тази врата. Аз го раних. Его. Щупай тази врата. За всеки случай. Той няма да избяга. What the fuck are you think you're doing, dude? Oh! Bitch! You did your worst mistake. Гледайте са хора, гледайте хора. Гледайте какво ще направя, гледайте. Oh, Feels good, man. I'm coming for you. Hello. I'm here. I'm gonna kill you. No help for you. There is no help for you, my lady. Are you tired from running? You're gonna get tired eventually, you know? Yeah, just keep running, please! Oh, make me angry now! Hello! Bye-bye! Edward! In your face! Това беше забавно. Окей. Тук почти наляха бензин. Така, те са... Тук сложиха батерия. Трябва да намеря... Да намеря къде са останалите хора. Вече... Опа. Ето го момчето. Момент, не исках да... Ко? Чувам някой тук. А, то си тук ли? Ко прави той тук? Hello, baby! They want to hurt you, Jason. Don't let them. Shit! You're gonna regret that, my friend. Holy shit. You're gonna regret it, dude. Is that a dead body? Hello! Yeah, it's a dead body! Look! What? Okay, my friend. Заби ми нощи във врата. Заби ми нощи във врата и само е доска. Oh, bitch, fuck off!
I'm coming for you. I see you have a fuck you, problem man. Or something. I'm sorry, my friend. I'm sorry. I'm gonna make a hole in your heart. Okay, bye bye. Глед, ти хора, глед! So good! It feels so good! Направих му дупка сега. Има още четирима. Трябва да ги намерим къде са. Окей. Тук мисля, че вече няма никой. Така че мисля да се телепортирам до ето... Е този ток, да го чупим и него. Първо да огледам да няма някой тук, няма никой. Видя го къде има, е там човек има. Окей, okay. А, ще не ми дай точки. В тая посока има хора. Със сигурност. О, чакай, чакай. Ножка. Какво стана? Къде беше този звук? Мик-мик. Този звук не ми хареса, мик-мик. Остана да... Спрем и този ток, ето е тук, ма не мисля да ходя там. Едва ли има някой твър... чак там. В тая посока има някой. В тая посока значи някъде е тук в тези къщи. Оп, оп, някой го е страх в тая къща. Е, с номер 4, като пуснем скила, те не ме виждат. Опа, те двама тук е. Бягат ли? О, бадиха се на полицията! Бадиха се на полицията! Run, dude, run. Run. I'm looking at you through the glass. Don't know how much time has passed. Oh, it feels like forever. Forever feels like home. Sitting home alone. Бягат на татък. Добре, ще ги посещаме. Hello, my friend. Watch out, my friend. Dude, watch out. No. Watch out, it's behind you. He's behind you, my friend. Bye-bye. Oh, no. Run, dude, run. Glad. Sorry, I can't help you. Oh, such a good kill. I'm coming for you, my lady. Hunt them. Yes, let's. Yes. I'm gonna take your heart. Oh my god, you're gonna regret this. Sorry, don't let them. Ще съжаляват. Ще съжаляват, че. Oh my god. Шалалалала. Oh shit. Don't kill me. I'm gonna take your heart. Hi, how is your evening? Okay, I'm gonna take your heart, I need it. I need it for my soup, for my soup. Shit. Oh, one pun man. You one pun man. Yes, bye bye. That's my Jason. Останах. Някой запали колата. Special boy. Чух, че някой запали колата. Така, трябва да видим коя кола. Накъде ще подкара. Добре. Сега всеки момент е тук се телепортираме. Хай! Хай! О, не. О, но. О, но, you didn't. О, но, you didn't! Фак! Ще избяга! Ще избяга! Трябва да я спрем. Бързо зареждай! Бързо зареждай! Ще избяга! Бързо зареждай! Бързо зареждай! Аре, аре! А, фак! Тая се спаси. Тая се спаси. Така, остана последния само. Е, как маят. Последния от срещата е там. Е, как ще спаси единия escaped? А, той е овеца само остана, окей. Okay. Само овеца остана, god damn it. Малко тъжно овеца, значи някъде ето е тук отпред. Ага, в тая посока. Къде се е мой? Къде е последният тип? Не се движи някъде. Искам да убия... Ей, как ще избяга един много, много ма фаща, като избяга някой като съм убиец. Жорото се... да убие толкова много хора не е никак лесно. Защото всеки прави различни обективи. Това този не го знам. Идея си нямам къде е този. Вече не го виждам изобщо да издава звуци. Което ще направи доста по-трудно начина да го намеря къде е. Не виждам никъде червено, нищо не виждам. Какво правим следователно? Къде може да е тоя? Да, вероятно е някъде на пътя, сигурно. Може би ето е тук някъде.
Аз ако бях, ще стоя на пътя и да чакам да дойде полицията. Не, сериозно. Никакви звуци не прави, той е много трудно ще го намеря. Освен полицията, когато дойде да го пресрещна някъде. Аре, направи някакъв звук, бе, човек. Издай някакъв звук, бе, искам да те убия. Трябва да се направя с бутон да сменям гласа в играта, ще е много забавно, но не ми остана време да го настроя. Добре, къде е тоя маняк, бе? Всеки момент полицията трябва да дойде. Защото те се обадиха, аз чух. Е, как избяга то, не успя да го спря два пъти с колата. Аз чупя тая врата е тук. Тук чакаме, за бонус точки. Намеря някъде, случайно, да се кри. Ще изпробвам тая врата. Така, все още не го знам къде е. Полицията още я няма. Това са капаните, тия червените неща по мапа. Това е, това е капан, на който са стъпили, това е капан, на който не са стъпили. О! Охо! Охо! Окей, телепортирам се, ето е тук. И той трябва да дойде всеки момент. На този път. Защото полицията... Само не трябва да се приближавам твърде много до полицията, че... Бият. Добре, къде е той? Дали знае, че полицията е тук изобщо? Не. Той ма е пушка той, така че е много рад да ме убие. Което е доста кофти, но не да ме убие, но да ме зашмити. Значи ако беше някъде тука... What? Аре, бе, къде е тоя? Всеки момент ще ми се включи рейджа. И ще е супер, обаче от тогава... Избяга ли то се? Той излезе от играта ли той е? Оооо, фак! Рейджък с актив... А, не излезе, а излезе от играта, да. God damn it, защо излезе от играта той е? Да, пуснаха играта публично и вече са напълни с кенсър играчи, които не се довършват игрите. Anyway, това беше всичко за Friday the 13th. Аз бях Джейсън, ще се видим отново в следващия епизод. Надявам се ви е харесало. Чао, чао!